най-късно и при 10, един и при 10, да приключи със своето изложение. Има показател не знае. Не. Уважаеми дами и господа, уважаеми началници, скъпи гости, позволете ми да представя на вашето внимание дисертационен труд на тема анализ на факторите, влияещи върху ресурса за развитие на кабелни телевизионни мрежи с цел синтезиране на методи за тяхното елиминиране. Дисертационният труд е посветен на проблеми, свързани с проектирането на кабелни телевизионни мрежи. Първоначално е направено разглеждане за сега съществуващите на кабелни мрежи на факторите, влияещи върху ресурсите за развитие на кабелните. Те са поделени по тяхната степен на значимост и като най-значим фактор е оценен наличието на интермодулационните продукти и шумовите внасяни в кабелните изсилватели. Собствено тези два фактора са свързани, тъй като с повишаване известно, че с повишаване на нивото на сигнала се увеличава отношението сигналки и се подобрява по отношение на шумовите параметри на сигнала, но от друга страна се увеличава и нивото на интермодулационните продукти. Но тъй като е известно, че шумът внасян от кабелните изсилватели има равномерно разпределение в целия честотен спектър, той практически не може да бъде филтриран поради случайния си характер. Ето защо аз така насочих усилията си към филтрирането на интермодулационните продукти от една страна. От друга страна, насочих усилията си да синтезирам методи за точна оценка степента на нелинейност, тази нелинейност, която предизвиква появата на интермодулационните продукти. Тъй като в сега съществуващите методи е много трудно да се оцени самата нелинейност, а за нея са съдещи главно по резултиращия ефект по наличието на интермодулационни продукти вече като крайен ефект. Така. Значи, първа глава, т.е. в началото на първа глава съм разгледал съм усилвателя като един активен 4-полюсник, който на входа се подава входен сигнал и на изхода се получава изходен, където на предавателната характеристика или функцията на изходното напрежение като функция на входното, така се ми представя в полином от трета степен. Това фактически е разглеждане известно, обаче аз съм го разгледал подробно в началото на първа глава, тъй като това е основата, върху която стъпвам за по-нататъчните си разсъждения. И след този тест се нарича така наречения двутонален тест. На входа се подават две синусоидални напрежения с близки частоти, но различни частоти с еднакви